Здравейте, YouTube! Аз съм Диездор Надъргна в VBOX и Тиси Костадинова в YouTube. Сега ще ви покажа, ще ви кажа всъщност какво ние измислихме една игра Slenderman и сега избираме кой за другата нощ да е Slenderman. Вие ще гласувате естествено и до утре някъде към 7 ще решим. Вие трябва да напишете в коментарите, така обяснявам. И трябва да напишете в коментарите кой избирате. Аз ще ви ги кажа сега. Макси първият, Стефан, Тишко, Тони и Теди. От тези всичките, аз пак ще ги повторя в края на клипа, тези всичките ще участват, аз ще снимам. Най-добрият му приятел Ванко Трита ще участва, затова никой от двамата няма да бъде Слендермен. Значи да събереш 8 бележки. 8 бележки, ние ще ги закачим, там всичко ще направим. Надяваме се, ви хареса. Повтарям, участниците са Макси, Стефан, Тишко, Теди и Тони. Участниците са точно 5. Точно 5. Не е много трудно да ги запомните. Ако искате, можете да гледате този клип отново и отново, за да се досетите. И запомнете в коментарите искам да напишете кой. В принцип ние сега гласувахме за Максито. Той има за сега 4 гласа от деца събираме. Той има 4 гласа, Тедито има 2 и това е. И другите по 0. Надявам се да ви хареса. До скоро YouTube. Аз ще продължа да качвам клипове. Довиждане.